Ало? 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 Няма информация, това ме проверява. Как ще си подбере? Хиена така. Дал си малко назад и при мен. Право, лъчи малко. Право. Той страхотно написа. Слушай се. Знам какво да. Браво! Браво! Значи колко малко пъти трябваше да събери пак да падна от 5 метра, както направи, като си щупи прешлина. По-добре да го е страха да ходя там. Да, по-добре. Ти по-добре.